На мен ли ще да нося си? Ей, ела тук при мен да. И това упражнение го прави много пъти. Да. Той се умори. Това се вижда. Разбира се, това се вижда и по дишането. Така, сега обаче ще направя още един цикъл, само че отгоре. Да вкараме хижата тук.